Opel Astra с фарове от Alfa 159. Идеята за проекта е много готин, понеже момчето иска да се запази спомен за предните два проекта в една, като тая кола ще бъде наполовина червена, наполовина синя. Ето го и спойлерчето, ето е и джантата, както виждам има и кембър, това е сменен долу цялостно. Тая кола има страшно много промени, както веждате на капака и калниците са в стил американски. Допълнително има раздувки, цялата е рязана за по-големи джанти. Ето го и спортното воланче вътре, както конзолата е боядисана в цвета на колата. Очаква се да имат и спортни седалки, както и рол кейдж отзад. Нямаме клип как се чува колата, но се надявам на Opel Savora да я видим, вече е готова. Въпреки че тая кола ми е малко позната, възможно е да сме правили картина, но не съм много сигурен. Пожелаваме успех с проекта, а вие може да влезете в сайта на Автоспомен и да си харесате абсолютно всичко за вашата кола, като в момента имаме намаление до 60%.